Понякога се питам, има ли път през мъглата или всичко е сън? Един сън без начало и край, в който само героите се сменят. Знам, боли да те събудят и да помниш кошмар, който в един момент става реалност. Мъглата се топи, но пътят, който сме търсили, не е там и път изобщо няма. Понякога се питам, има ли път през мъглата или всичко е само сън?